Много си красива. Мерси. Знаеш ли защо те доведох тук? Не, защо? Защото това е най-тихото и романтично място в целия град. Ако се заслушаш, ще чуеш песента на птичките, шума на листата и искам да ти кажа, че аз... Да. Макси! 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 Абе! Макси! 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 Съседе, чакай! Какво си се развикал? Ми кучето викаме Макси! Макси! Чак! Макси! Макси! Чакай бе, съседе, нали? Твоето куче е глухо! Верно бе! Извинявай, исках да ти кажа, че птичките... това го казах. Да, за птичките. Сърцето ми е изпълнено с... Макси! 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 Абе, съседе! Макси! Макси! Стига с това Макси, бе! Стига с това Макси! Това Макси! Макси! Твоето куче е старо и глухо, не може нито да те види, нито да те чуе! Верно бе! И то значи мога да ме подуши! Макси! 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 Мами с... Макси! Скъпа, чакай, бе! Макси! Чакай! Севдалике, идвай, пеката е свободна! Айде! Аз съм духът от бутилката, живея в бутилка от алкохол. Без шапки, как ще разберат хората, че имаме глави? Какво ще кажете на бедния български народ?